Една батерия се зареждала. Степента на зареждане на батерията в проценти като функция на времето в минути е начертана на графиката. Ето е нашата графика. Питат ни какво е било нивото на зареждане на батерията при започване на зареждането. Щом зареждането е започнало тогава, значи нашата батерия се е зареждала 0 минути. И когато вземем 0 минути на оста Х, можем да проследим в оста Y какъв е бил процентът на зареждане на батерията. Поглеждаме нагоре и виждаме, че това е 40%. Нека го запишем. 40%. Правилно. Нека решим още един пример. Уилбър приземявал самолета си. Височината на самолета спрямо земята в метри, като функция на времето в секунди, е начертана на графиката. Ето е нашата графика. На каква височина е бил самолетът след 1000 секунди? Нека да проследим на графиката. Когато погледнем 1000 секунди и погледнем нагоре по графиката, виждаме, че това отговаря на средата между 3000 и 4000 метра. Средата между 3000 и 4000 метра е 3500 метра. Така че нека го запишем. 3000 и 500 метра над земята. Правилно. Една батерия се зареждала. Степента на зареждане на батерията в проценти като функция на времето в минути е начертана на графиката. Да видим графиката. Ето я. Тук ни питат колко процента се зареждат на всеки 6 минути. Нека да разгледаме колко процента се зареждат на 5 минути. Виждаме, че за 5 минути батерията се е заредила от 40 до 50%, т.е. 10%. Ако разделим 10% на 5 минути, ще получим, че за 1 минута се зареждат 2% от батерията. Т.е. щом за 5 минути са се заредили 10% от батерията, то за 6 минути ще се заредили 12% от батерията. Да видим дали имаме отговор 12%. Ето го. Да проверим. Правилно.